Айде, Ивче, по-напред. Криси. Добре, бе, няма. Също възбърз. Айде. Така. Айде, Ивче, по-напред. Не обръщай гръб, ще я вземеш. Вратар. Айде спокойно. Криси, навътре плес, навътре. Айде, бий се. Сега ще я вземеш. Браво. Дай, не се отказвай. Тиви. Нищо. Айде горе главите. Криси, зад гърба имаш човек. Криска. Човек да е Марго. По-напред, бий топката, не отстъпвай. Застави по-напред. Айде. Марго, според тебе това момиче ли е по-опасно или това където е пред ните, пред вратарката? Да те питам. Криска, пред нея. Криси. Айде, да я вземеш. Айде. Браво. Сама си има. Влизай с удар. Браво. На пети. Пред топката. Не се усеща човек да тръгне. Тя трябва да е в готовност винаги, като Дай. дори на място да ти Ива, чува. не обръщай гръб. Браво. Вратар. Свалете, Ива. Ивче, в центъра и почиваш. В центъра плес и почиваш. Топката, Криси. Браво, Криси. Бавно е, бе. Прибирай, ей! Криси, при нея също, с момично, Криси. Така. Айде главата, Криси. Горе! Ивче, по-напред изкача. Надясно. Още. Това е животно. Топка! Сама си! Иска Ива! Няма който чака. Габриел, айде. Теодора, иди сяда. Чети, иди на върхата. Добре. Ивка, зад гърба й. Айде сега. Браво. Иска Ива, не се криве. Топката Ива, не обръщай гръб. Криси, там стой, Криска. Криси, там стой. Там стой. На топката, Ива! Вратар!
Айде, силно. Чети, хвала, отиваш там, бе! Там те, докато ти отидеш да стреляш! Чети! Та Маргото ще ме разсипила е. Кой става днеска? Всичките са... Тотална трагедия. Криси! В центъра плес, в центъра плес! В центъра, Криси! Айде, ето! Криска! Като изпълнява аут, влез в център! Като изпълнява аут. Сега играй с човека. Айде да вземе с главата. Няма да стане така, бе! Айде, заедно! Бива! Към нея, Крис! Към нея, Крис, бия! Криси, бия, бе! Бързо, бързо! Замисли! Айде, Криско, да я вземе с глава. Топката, Ива! Би, би! Криси назад, Криси назад. Сама си, Ива! Тръгвай, бе, смело, бе! Отстъпай, Крис, Криси! Само един трябва да оцели вратата. Само един удар. Айде, Ива, помагай! Криси в топката, Криси! Браво, пак! Пак! Топката ще я вземеш! Браво! Айде! Ритай! Горе! Твоя, Криска! Айде, Ива! Ай, стига, бе! Търси зад гърба. Дай, че ще я вземеш. Запази я. Айде! Много е бавно. Прави финта и трябва една да удари. Тука почивай, Криска. Ей, Ива, фан. Влез навътре, навътре влез. По-напред. Айде сега. Зад гърба, Криси, навътре, Криска. Бия. Пак. Четия, бързо трети! Викай, бързо! Какво се обади? Къде да я караш? Във вторник почва. Няма. Поточи. Поточи, накри.